Избра моето видео да гледаш докато ядеш или чистиш, или просто имаш нужда някой да ти дрънка на ухото докато правиш нещо. Приятно ми е, между другото, аз съм Захари и съм голяма клюкарка. Трябва да ти призная, аз съм супер спонтанен и хаотичен. Нямам план през повечето време, но едно е сигурно. Супер много обичам София, каквото и село да е, и съм студент в Холандия. Изиска от монтажното, пускаем кадрите. Това е Димана, мацката, която ще си остане хоплес романтик и на 50 докато чете манга и се кара на котките си. А това е Дени. Тя е лелята, която ще подпише двойката на детето ти вместо тебе, за да не го напердашиш. А това съм аз. След обилно натъпване на айрян, който между другото имаше отвратителен вкус, и някакъв сандвич за 20 000 лева, тримата мускетари поели към София. Хей! Дина, какво имаш да кажеш за себе си? Yeah, boo. Oh my god. Братле, файна област. Пристигаме в София и искаш да ми кажеш, че някакъв печага просто влиза вътре в автогарата и е като имате ли нужда от такси? Естествено, already бях супер sus about it, защото съм някакъв това ще е минимум 50 000 евро. Караме си, достигаме до студентския ден. Опа, 32 лева, моля. Girl, what do you mean, 32 лева? Моята най-добра приятелка ще си покаже картината, която е рисувала докато е пила вино. Само някой да е казал нещо лошо в коментарите. Деня. Ходих да пия винцо и да рисувам. Пикасо, who? Пикнясо. Нима кенсълвате, actually е мега хубаво. Голям кеф ще да направя кафе току-що. What the fuck? This is my favorite part of being out of town. Oh, one midnight sun. Midnight sun. Чакай бе, що приключи забавата? Верно. Следва ми полета за Холандия. Ясно. Разбирам, че е 5 часа сутринта, обаче да ми крещиш на security като някой падар се едно съм животно. Определено не беше за бинго картата ми за 2026, но локи щях се разрева, смисъл. Аз много мразя като някой ми се кара, защото ако ми се караш, аз просто се стъписвам и ситуацията става по-лоша и те ми се изнерват повече, аз просто блокирам повече и да. Познайте колко платих за едно кафе и кокосова вода. 17 евро. Taste test. Хора, шадаут на пича, който ме чекира току-що на полета ми, защото буквално видя, че са ми сложили лепенката за багажното отзаде на гърба на личната ми карта и ми викам: ако това се случи следващия път, кажете на колегата, че е мега прост. И вече сме обратно в Холандия. Колко му давам на това пътуване? Давам му всъщност 10 от 10, защото планираха
да няма никакви полети без това заради бедственото положение в Амстердам. Имам да оправям багаж. Обаче нямам никаква храна в хладилника и съм изключително гладен. Така че, милички, идвайте с мен да пазаруваме на холандски супермаркет. Let's go! Трябват ми боровинки, задължително ще си взема боровинки. Искаме ли малини? Не. Много се чудя дали да направя една салата от рибатон. Ето тези харесвам. Хора, тази марка протеинови барчета са най-добрите протеинови барчета ever. Буквално са толкова меки и вкусни. Пиги. Те казаха на прасенца. Wait, хора, видях, че има 1+1 на любимия ми скир. Къде? Fuck. Shit, hold on. Yup. Рибатон. Яйца. Wait. That's my line. Okay. Ето заради това си позволявам да пазарувам точно един път на високосна година в Албертайн. Хората, които учат в Холандия и гледат това, ще ме разберат. Те са second twisted. В момента стаята, в която се намирам, въобще не ми е толкова приятно да живея. Последните няколко месеца, в които съм живял в стаята си, ми е било толкова потискащо и толкова депресиращо. Факта, че не получавам слънчева светлина, аз осъзнавам, че функционирам най-добре, когато имам поне дневна светлина около себе си. Тази година усещам, че ще е хубава, но знам, че трябва да направя много кардинални промени в живота си, хора. Буквално искам да спра да ползвам този телефон толкова много. Буквално какво съм го разцъкал този екран, все едно не мога да изляза и да вдишам въздуха навънка, не мога да докосна трева. Просто направо нямам думи. Аз наистина не смятам, че ходенето ми на фитнес е хоби. То е просто нещо, което правя, за да се чувствам окей. Няма как да го кажа, че е хоби. Трябва да има нещо друго, което да искам да разбера нещо за себе си. И едни такива неща ми се въртят в главата и просто се чувствам супер изморен. На всичкото отгоре днеска имах изпит. Дали ми на окей, не съм много сигурен. Реално тази концепция на винаги да сме израдни в абсолютно всеки един аспект от нашия живот е изключително изморяваща. Смисъл да изглеждаш перфектно, да имаш най-хубавия аутфит, да миришеш най-хубаво, смисъл, нали не казвам, че да миришеш хубаво е нещо лошо, ама смисъл, това са едни очаквания, които ние постоянно трябва да поддържаме и трябва да бъдем такива, за да можем да бъдем просто третирани като нормални хора, а не да бъдем отлъчвани от обществото като някакви уроди. Просто не знам даже защо го снимам това видео в момента, нямам си на идея какво ще постигна, няма никаква структура толкова това видео. Аз лично по себе си съжа, че много обичам да гледам ютубъри, които просто се усеща, че аз съм там. Просто някак си, когато някой човек ми стане комфортен, дори просто през социалната мрежа, някакво такова сантиментално чувство имам за този човек и постоянно си го тача и любя и си го гледам. Дали понякога даже да не ми хареса толкова с видеото, пак си го изглеждам, но просто представи си аз в момента, не знам кой даже е останал до края на видеото, аз да съм този човек за някой, който в момента гледа през екрана. Не знам колко от вас са така, но ако ме гледаш, хай! Изпращам си целувки и аз просто искам малко да почета от книгата и да си легна, защото съм изключително изморен. I love you. Много благодаря за подкрепата и много благодаря за абсолютно всичко, което тази платформа ми е дала и за тази добрина, която се пръска към мене и възможността да я върна обратно. Пожелавам ви една уникална седмица, да го карате някакси по-полека. Нищо не е толкова сериозно. Чао!